А паркирането върху дюните по българското Черноморие е факт и през това лято с фрапиращи нарушения. Институциите поставиха табели, това е новото и е доста така любопитно. Табели, които напомнят, че глобите са от 100 до 5000 лева и започнаха проверки. Да видим видеото на Надежда Карапанчева. Един от най-очарователните плажове по северното ни Черноморие, Дуран Кулакюк или по-известен като Космос, привлича с тюркоазния цвят на водата и огромната си пясъчна ивица. В непосредствена близост е Дуран Кулашкото езеро и заедно попадат в защитена територия, която от няколко години обаче страда от нашествието на наши и чужди туристи. Облачното утро, в което попадаме тук, е привлякло малко хора, най-вече румънци. Но обичайно не е така. Има дни, в които стотици коли са паркирали върху дюните. Съответно, в тези дюни гнездят защитени редки птици, които живеят и в езерото. Преди птици от езерото пък ходиха по морския бряг. Имаше пеликани, които се разхождаха. Имаше лебеди, които се разхождаха. Сега това вече нещо не може да се наблюдава. Местните жители настояват този оазис да се съхрани. Това е най-големия плаж на север от Албена, който е защитен, който е защитен и в Натура 2000 и по Рамсарската конвенция, заедно с акваторията, т.е. и плажната ивица е защитена и трябва просто да се осъществява контрол. Според Начев, точно липсата на контрол е в основата на проблема. Има много форуми, в които нали, всеки може да прочете това, че ако някой пита къде мога да отида да къмпингувам без да бъда глобен или нещо друго, веднага му казват ми крапеци Дуран Кулак. Наред с хората, които спазват правилата, това привлича множество други, които ги погазват. Особено последните две седмици си имаше доста кемпери, имаше си хора, които буквално си разпъват палатките, спят тук, правят си подвижни туалетни, след което обаче вместо да си изчистят, си оставят буклуците, нали, което е проблем и за местното население. Само за седмица от общината с около 3500 жители са извозени 22 тона отпадъци. Другият проблем обаче е липсата на информация. Независимо, че правилата за плажуване са ясно разписани в Закона за устройството на Черноморското крайбрежие и в този за биоразнообразието. Затова на среща в екоинспекцията във Варна в началото на август се взе решение за поставяне на указателни табели. И община Шабла изпълнява своята част от ангажимента. Точната дата на поставяне не мога да кажа, но преди 10 дни за ефект към момента не виждам такъв. Защо според вас? Защото няма глобени хора все още. Затова мисля, че това, което трябва да предприемем всички и като гражданско общество, сигналите, които се подават, да бъдат подавани директно към районното управление на полицията в Каварна, за да могат своевременно хората, които работят там, да предприемат необходимите действия. И ако тук все пак има голям паркинг, където хората могат да оставят колите си, за да отидат на плажа, то в Крапец не е така. Затова и проблемът там е по-сериозен. Пътят, който на практика съществува в картите, е обозначен като дюни. Няма осигурен такъв достъп, няма къде да се паркира и се паркира в пътя, който директно е на плажа. Това трябва да бъде променено, съответно този път да бъде картиран и всичко друго останало около него, което е дюни, болото, сиви, бели или облесени дюни и се ползва и за къмпингуване, да бъде отразено на место. Картографирането в случая е изключително важно, защото без него наказателните постановления на полицията падат в съда. Необходимо е и наредбата, която ще регламентира дивото къмпингуване, най-сетне да влезе в сила. Създадена още през 2019 година, тя търпи неколкократни промени и предизвика бурни дебати на среща в Народното събрание, но все още не е факт. Апелът не беше такъв да все пак тази наредба да тръгне да я има, защото колкото несъвършена да е тя, по-добре да я има, по-добре несъвършено законодателство, отколкото никакво и разграден двор. Екип на Министерството на околната среда и водите направи собствено проучване на състоянието на дюните в Крапец. Те са ценни не само за флората и фауната в тях, споделиха специалистите. В тях е съсредоточено голямо биоразнообразие, както растително, така и животинско. Освен това, те са много важни при предпазване на брега от ерозия. Те са много важни при предпазване на брега от наводнения, при повишаване на морското ниво и са една естествена защита на брега. Нарушените дюни имат способността да се самовъзстановяват за няколко години, ако хората не им пречат. Затова и от Регионалната инспекция по околната среда и водите поставиха указателна табела за законовите режими. Не си правя никакви иллюзии, че с една такава акция, с една табела нещата ще се свършат. Това ще бъде един много дълъг процес.
Ние сме твърдо решени да го докараме до край. Работим заедно и с Министерство на туризма, разбира се, и с Министерство на регионалното развитие, с Министерство на вътрешните работи и така нататък. Така че това ще бъде дълъг процес и на санкциониране, и на образоване, на ангажиране на гражданското общество. Да. С една табела не става, с един дълъг и настоятелен и безкомпромисен процес се надявам да стане. На съвместна работа ще разчита министър Попов и за приемането на наредбата за дивото къмпинговане. Принципно аз не съм категорично против въобще дивото къмпинговане, но за да може то да бъде възможно, по принцип то трябва да бъде много-много добре контролирано. Бих казал, че по-добре, ако не може да бъде контролирано, по-добре да бъде забранено, отколкото да не бъде контролирано. Тъй, че в този смисъл се надявам много на отново на съвместна работа с граждански организации, с други институции, за да може да стигнем до съгласие за ясният контрол и ефективен контрол върху дивото къмпинговане. За твоят ден, Надежда Карапанчева.